Силве, знаеш, че аз съм човек, който, когато говори за инвестиции, винаги говоря за това да се инвестира в обучение. В това човек да се учи, да плаща на отделни специалисти, да му дават ноу-хау, да участва в програми обучение, за да се създават контакти с отделни специалисти. Когато започна, всъщност, какъв беше мисловният процес? Как си представяше въобще ти онлайн търговията преди курсовете и какво се случи след като мина всичките консултации и курсове? Честно казано, буквално наивна представа съм имала за целия процес. Нали? Там ще си пуснем едно сайтче, ще си работи, ние само ще пращаме разни поръчки, когато има. Да. Всъщност, изобщо не се оказа толкова лесно. Като изключим чисто техничната част, нали, с документация, регистрации, разрешения, всичко, нали, това, което въобще ни трябваше преди да можем въобще да ги вкараме тези продукти, да започнем да ги продаваме. След това второто най-предизвикателно нещо беше точно това да накараме хората да ни обърнат внимание. Като до този момент аз, честно казано, не съм се занимавала никога с маркетинг. Нямах някакво много голямо понятие, какво е това. И бях решила, че просто всеки е в интернет. Проба, грешка, ще видим от тук. Да. Но пак казвам, нали, това, че като стигна до някакъв проблем, трябва да го разнищя и почнах да чета. Съответно, почнах да се интересувам какви са начините да се популяризира сайта, какво точно. Също ти доста ми помогна тогава на времето с доста съвети, честно казано. И от твои насоки почнах да чета и да се интересувам за други неща. Радвам се. Това е в началото. Винаги се опитваме да махнем тези фалшиви очаквания, защото това не е реално. Всеки така си го представя, защото го мисли от гледна точка на потребителя. Аз така си го пазарувам, така ще стане с моят бизнес, като се случи. Но през какво се минава, за да стигнем до тези първи поръчки? Даже си спомням, на първите бюджети, нали, то нямаше месеци наред се харчеше без продажби. Там беше, нали, тотална. Нали, на първо четене неопитният човек ще сметне, че това е загуба, но всъщност това е инвестиция в придобиване на клиенти. Нали, да те научат, да те открият, да направят първа поръчка и нещо много важно, нали, да останат. Още повече, че ние бяхме в ниша, в която към този момент никой не я познаваше. Смисъл, ние трябваше да накараме клиентите да разберат какво е това. Тоест, ние да ги обучим. Да им обясним. Имаше страшно много работа по точно блог статии, обучавахме чрез включително инфлуенсъри, кое какво е, как се ползва, защо това е по-добро от другото. Да. Много, много работа имаше в точно това популяризиране изобщо на идеята, защо това е добро, защо е по-добро, защо е подходящо за мен или за друг. Да. Честно казано, ти може би, не знам дали си спомняш, но горе-долу 2 години и половина ние си бяхме яко на загуба. Да, абсолютно. В смисъл, 2 години и половина само вкарвахме всеки месец бюджети, не спирахме, нямаме месец, който да сме спрели, доколкото си спомням. Може да е било малко, но беше нон-стоп. Абсолютно, във всички посоки се работеше. Да, и просто в един момент нещата почнаха малко по малко да дават резултат, но точно първо това непрекъснато създаване на съдържание, непрекъснато рекламиране, непрекъснато ние работихме тогава по всички възможни канали, които можехме. И с блог, и с инфлуенсъри, и с реклама, и с фейсбук постове, каквото се сетихме, честно казвам. Обаче в началото, когато някой стартира нов бизнес, нов онлайн магазин, проблема е с това, че се стряскат от това колко много работа трябва да се свърши и колко много пари трябва да дадат на отделни специалисти. И се влиза в един омагиосната кръг, ще пробвам сам да го правя. И пробват до някъде и спират, защото не им стига постоянство, време, има много други задачи, много друга работа. При теб какво ми направи много положително впечатление? Защото мина етапа при сравнение на оферти с различни агенции. В един момент ти реши, че е по-добре да си събереш екип и да си менажираш процесите, отколкото да се хвърлят едни пари на купна агенция, при която са под въпрос кой какво ще прави, как ще са бюджетите и така нататък, което, разбира се, изисква
инвестиция на време да вникнеш в тези отделни. Те са отделни канали, защото Google е едно, Facebook е друго. Мейл маркетинга е трето, инфлуенсърите са четвърто нещо. Да си създаваш съдържание, SEO-то също. Нали, това са важни неща. Краля е съдържанието. Не може да там да сме посредствени и да пропускаме детайли. Но за тези хора, които им предстои или които се намират в този етап, където са на кантар да се откажат, нали, вече са инвестирали няколко месеца, това е един критичен период. Нали, ти казваш 2 години, но през тези 2 години ти как си подреди нещата, как откри точните специалисти и точния екип? Как се случи това? То беше пак с напасване. Наистина ние първо имаше точно един момент, в който бяхме точно на кантар да се откажем. Първо, защото виждахме колко много работа е. Нали, този проект го развивам с сестра ми, която по същото време също работеше. Нали. Аз работех и тя работи. И тя пак подобно изискваща работа като мен. И в един момент почна да гълта много време. Ние нямахме време. Няма съответно никаква възвръщаемост за този период. Никаква буквално, нали. Ти знаеш, 1-2 поръчки на месец, на 5 скачахме до небето от радост, знаехме си всичките клиенти поименно. И всъщност тогава просто точно реших, че е време наистина поне някаква част от нещата да делегирам на някой друг. Търсих варианти, опипвах, смисъл пробвах, давах на някаква малка част, на друг, нали, за да видя с кой ще си паснем. Най-малкото трябваше ми човек, който да прегърне идеята, да реши, че това нещо му е интересно и че иска да влага усилия не само, нали, чисто професионални, да кажем, да, естествено всички им се плаща за дадена работа и така нататък, но някакси, примерно в агенциите, това, което срещах като отношение, вие ако не можете да отделите тези пари, въобще не се захващайте или въобще не дейте да се занимавате или много сте малки за нас, да знаете, че имахме такъв случай, добре, че ми го казаха всъщност, защото така знаех да не се занимавам с агенциите. Нали, много сте малки за нас и да знаете, че ви пращаме стажантите, нали, да работят за вас, тъй като... Това е реалността. Да, абсолютно реалността е. Аз разбирам и тяхната позиция, защото обичайно това са голями агенции, големи площи под наем се взима. Много специалисти, стажантски програми. Те искат да са сигурни, че ще взимат големи клиенти, които да донесат и печалба. И разбира се, при тези мащаби те наистина искат хубави договори, големи бюджети, за да се оправдае цялото това усилие. Което пък всъщност на мен преди години ми светна лампата, че това е, нали, се отваря една пропаст, гигантска ниша за малки и средни фирми, за стартиращи, които те не могат да получат професионални услуги, защото им изискват много пари. В началото искаш и стока, инвестираш в сайт, инвестираш в това съдържание. Някои им се налага дори да си правят снимки, нямат възможност да получат от производители. Трябва да си направят уникални снимки и като им направиш един план за 1 година напред, си казват, оле, ама това е тук, нали, много време, много пари, много специалисти и това е реалността. Значи, твой пример, ти каза 2 години инвестиция здрава, до 2 години много хора се отказват и, нали, посланието винаги е, ако нещо не е ясно, продължаваш с информирането, с срещите, с консултациите и те се напасват нещата.